И здравейте хора! Днес ще спомнете тези бисквитки. Ето тези бисквитки и ще ги оценим от 1 до 10. И... даваме от 1 до 10 и им даваме 9 до 10. Еми хора, това ще бъде от мен. На бисквитката и дадох 9 от 10. А за сега, ако искате още такива видеа, може да се абонирате за канала ми и да лайкнете това видео. А това беше от мен. Чао!